много добър сезон. Определено беше най-добрият ми за момента. Чувствах се добре и без контузи, което беше наистина голям успех за мен по време на годината. Изиграх добри турнири, спечелих добри мачи, спечелих първите турнири, което беше едно от най-важните неща за мен. И малко почивка и започвам наново. Както казах, той беше казал много интересно изречение. Беше казал, никога не съм работил с някой, с който печеля първи си турнир с него. Което наистина мисля, че е едно добро начало. Разбира се, тези 3 седмици бяха ни, може би, от най-дългите ми седмици в годината. Играех наистина почти всеки ден след Стокхолм, което за мен беше един изключителен плюс да продължи едно добро участие седмица след седмица, което наистина ни допринесе много позитивизъм и наистина добри неща да гледаме за бъдеще. Чаках тази титла повече от година, може би, и ето поне ми е падна камък от сърцето, както се казва, че съм го направил, но от сега нататък искам да стане един много по-постоянен играч. Да играя добре седмица след седмица, да, разбира се, да имам и също така по-големи успехи. И да повторя, разбира се, да спечеля също още турнири. Все още е рано за цели, ми се струва, началото на ноември сме все пак, но винаги след първия турнир започвам да мисля как и какво искам да направя. Определено има доста моменти тази година, което наистина ме кара да се усмихвам още повече, но това е само началото. Последните няколко пъти, особено срещу мача срещу Джокович, това няма да го събра никога. Имам чувство, че целият стадион викаше само моето име. Може да е било така, не съм, бях прекалено концентриран. Определено много помага в дадени моменти. В Париж беше по същия начин на много турнирите, но всеки е различен. Още не съм покорил върха, който искам. Не бих казал звезда, но наистина интересът се засили много повече. Самото отношение дори към играчите към мен вече е съвсем различно. Турнирните директори, въобще всеки те гледа по малко по-различен начин. А Уимболдън ли е големия шлем? Така е, ама който пани първи. Аз съм си българин и представям България по възможно най-добрия начин. Разбира се, оценим всичко това, което и България, разбира се, ми предлага. Винаги, може би, в много от интервюта съм споменавал, че винаги съм българин и след като ден днешен съм запазил тази ценност себе си. Никога не съм се срамувал или не искам да смесвам личния си живот с... И никога не съм го правил. Така или иначе, може би, всеки си има как се казва, отделен живот и отделни цели. Лондон е... Не е далеч, но не е много близко, това е. Не, точно казвам. Тясно по-ясно, но пак казвам, едно постоянство през цялата година и добро представяне на големите турнири, наистина, може да ми даде и шансове, което е... Ти имаш всъщност шанс всяка седмица. Това е хубавото в тенис, че имаш всяка седмица имаш шанс и можеш да излезнеш и да направиш себе си. Примерно както бях последните 2-3 седмици, спомням преди Стокхолм, не се чувствах в координация, в добра форма, загуби може би 3-4 първи кръга от след US Open, но ето виж, дойде и тренер, в който чувствах наистина, дори не се чувствах на 100%, знаех, че съм свършил една добра работа, направил съм, дал съм всичко от себе си и всичко вървеше мач след мач. И този мач беше наистина мач, през който исках много да мина, така или иначе. Няма да скрия, наистина бях малко напрегнат, това не мога да го скрия, беше очевидно според мен. И от двете страни. Но този мач просто ме научи, че и той е играч, смисъл. Той
като с нищо не е по-различно от, от, смисъл, от който да било друг. Разбира се, че има повече титли, повече опит и по съвсем, по съвсем различен начин гледа на всеки един следващ матч, както е, но беше много интересно, беше много интересно. Труден беше адски интересен смисъл. От емоционална гледна точка. От емоционална гледна точка повече, не толкова физическа. Имах чувство, че бях повече изморен психически след мача, отколкото физически. Поне знам другия път някои от нещата, които, които трябва да направя по-добре. И се надявам, че няма да се дам. Продължава да работиш в същия дух, успех на сезона и нещо друго беше така, другото си го запазя за себе си, но... Съжалявам, че наистина след този матч вече и не само хората, но всеки го видя това нещо, че наистина искам да имам свой собствен стил, по начина по който играех и по начина по който също се представях през тези седмици, че наистина е различно от това, което е. Аз не излизам от фитнеса, ще ви кажа една малка тайна даже. Не сте да ми кажа, добре. След финала си в Стокхолм веднага влезнах в фитнеса. Сега не казвам какво съм правил, влезнах в фитнеса. Само това давам за пример, влезнах в фитнеса. Това е... няма значение дали съм потренирал или дали имам 2-3 дни. Фитнеса е просто ежедневен за мен. Това е. А вече натоварването, когато имаш примерно някакъв блок между една-две седмици, е съвсем, съвсем различно от това, каквото правим по време на турнира. Има още неща, които искам да развия извън корта. Защото наистина в корта това са вече малките моменти, деликатни моменти, дали ще играеш бекхенд фрат или бекхенд по диагонал в някои от моментите. Но наистина повече от нещата в момента зависят изцяло само в подготовката ми извън корта. Почивката ражда шампиона, така е. Аз моята почивка се изразява стоене вкъщи, аз от толкова пътуване наистина мисля нещо, което искаме просто да знам да се събудя, да знам, че нищо нямам какво да правя. И според мен това го усещам, когато съм на корта. Колкото повече съм агресивен, колкото повече взимам по-рано топката, толкова по-добре се получава.